Хората снимат тротинетките, сякаш са някакви ферарите, човек. Виждате ли ги тия автобуси и там? Това са автобуси на туристи. И тия туристи ще трябва да се предвижат по някакъв начин в града. И някой от тях ще изберат електрическа тротинетка от Lime. Въпросът е обаче, струва ли си? Окей, хора, вече Иво е тук с мен. Кажете здравейте на Иво. Здрасти, хора. Сега с Иво отиваме да си намерим тротинетки на там. Тоест, как знаем, че отиваме натам, отваряме си приложението и в него има локацията на всички тротинетки, избираме място, където има повече от една и отиваме да си я вземем. Така че, айде! Според приложението на Lime, точно е и там, където е Иво, трябва да има 4 броя тротинетки. Само, че ние нищо не виждаме и няма нищо. Май сме оцелили от невидимите. Да. Оказва се, че GPS-а не е най-точен на Lime, но тротинетките са две пресечки по-надолу. Ако не може да намерите тротинетката си, може да я накарате да пусне сигнал. И като цъкне, тя почва да пищи. Не знам кога ще спре. Спря. И така мога да намерите, защото явно и преди са имали проблеми с GPS. Имате промокод в приложението, имате ваш промокод, който може да шернете. И това е моят промокод, и тук мога да въведеш. Да, да. Едно безплатно отключване. Избираме си тротинетка. Отиваме на прозорчето ScanToRide и действаме. Отключи ли се? Да. И се отключвате ферарито. Но Иво се отключи, той ме е блокирал. И сме готови за мачкане. И така, качихме се тук, асфалта е гладък. И е добре. Добре, не е най-гладкия. Трябва да сте много внимателни, че тия гуми навратли се в трамвайната релса, сте по очи. Право съм го с колелото, не е най-якото нещо. И сега ще направим тест. Ние сме тук, за да тестваме и да ви даваме ценни съвети. Ние сме вашите гидове, лайф коучове и най-вече тротинетка коучове. В момента се рискувам живота и тези хора могат да потвърдят на спирката. За вас, приятели. За вас го правя. За вас. Сега, в момента сме зад съдебната палата. Зад съдебната палата. На улица Иван Асен или не знаем коя точно. Иван Асен втори, мисля, че сме. Да. Ще караме от тук до НДК и ще засечем за колко време и пари ще стигнем. Сега е 10:17, вече сме карали 4 минути, таксувани сме по 30 стотинки на минута. А отключването струва лев 50. На Иво днеска му беше безплатно. Тук сме само почти направо. Тротинетките са ограничени да вдигат 20 км в час заради... Аз сега ще вдигна 20. Айде, Иво, сега гледайте, вдига 20. 21, 22, налеко на горнище. 23,5. 23,7. Стигнахме до заветната точка за около 8 минути, което са 2:40 от съдебната палата до НДК. Карахме по пътя предимно, гладък асфалт и беше добре. Като се качите на фугите, не знам дали има смисъл дори да качвам кадри, става ситуацията, меко казано, опа, разтърсваща, разбираш ли? И така, за да спрете своя райд,
цъкате лок, имате опция да паузирате или да спрете. Може да паузирате, тук пише, че ще ви чакат да вземете кафе. Паузирането пак си струва пари, да не мисля, че нещо. Зени 5.40, поне на мене. И за да спрем, трябва да направим снимка, че сме паркирали правилно. И така. Оценявате, ай, ще дам една петичка. Време е за разбор. Разбор на услугата и да я разкостим с Сиво като експерт и с мен като не експерт. Аз ти предлагам да седнем на едно кафе и да се поговорим на по-тихо. Без това тук ще ми. Айде. You ready? Yeah. You wanna pause like this? Yeah. Thank you. Bye-bye. I'll send it. Топич искаше да му направим снимка и да му я изпратим по имейл. Това ме случва за втори път, докато си влогвам, някой да ме види, че съм с камера и да ме пита, извинявай, моля, ма снимаш. Мен са ме прекъсвали, като снимам фотосесията. Да. Окей, вече сме, както ви казва, в Фоксбук Офи, тук е много яко. Случайно попаднахме тука, но и вие да дойдете, ако не знаете къде е, тука пише. Нека да видим кои са предимствата и недостатъците на това да се наемаш тротинетка Lime. Първи критерий. Бързина. Иво, ти караш колело, ходиш пеша, ползва всичко. За 8 минути стигнахме от градската до НДК. Пеша за колко ще стигна? Ми, не много повече. Не, може би 12. 12. Нали, ние в случая бяхме, аз поне за първи път ползвам, да речем, че сме били малко бавни. Да. Но... Бяхме, да. Да, бяхме малко бавни. И снимахме. Бавни. Бих казал сравнение с колело, че малко по-бавно от колело и поне може да се достигне 2 до 3 пъти по-бързо от пеша. Така че за малки разстояния е сравнително бързо. За по-големи разстояния, ако нямате друго под ръка и няма задръствания, може да вземете Spark. Или такси. Да, и няма да ви излезе по-много по-скъпо, дори може да ви излезе по-ефтино. Да, и за разстояние над 3-4 км, според мен почти всичко друго ще е по-ефтино. Да, освен ако не сте туристи, които искат да се шматкат, да я покарат малко, да стигнат до следващата туристическа дестинация, да остават, it's okay. Но това е за бързината. Защото вече влияхме в другата категория, цена. Цена. Която е ключовата категория. Вече приятел Мануел от Фоксбук Кафе, каза, че сутринта е дошъл на работа с тротинетката. Какво мисли за сервиса на Lime? Мисля, че единственият проблем в България специално е цената. Иначе съм много доволен от това, че е такава тип иновация от Over the Sea. Цена, да видим колко други транспорта са по-добре от Lime. Пеша идва по-добре, защото не го броим. Градски транспорт. Лев, 60 билетчето, точка, точка Б, ако смените два транспорта, да ви излезе 3.20, зависи колкото сме. Но може да минат от единия край на града до другия с два транспорта. Плюс това ми е ясно, че на дупчите билетчета, ало, познаваме се. Как се не? Без 50 си. Да, за по-голямо разстояние, със сигурност ще е по-добре и градски, и такси, и Spark, и всичко. И въпросът е, че ако има много голямо задръстване, сте в центъра и сте склонни да платите, е по-добре. Но на цена е доста нерентабилно към този момент. Това не знам дали е правилно паркиране. Комфорт, комфорт. Комфорт. Кой ще каже за комфорта? Комфортът би бил идеален, ако улиците са ни идеални. Да. Лошото е, че те не са. На здраве за улиците в София. Лошото е, че те не са, особено малките преки, малките улички, които е безопасно да се кара. Има и един друг проблем, когато става въпрос за употребата на тия скутери. И това е безопасността. Съвсем скоро една ютубърка, известна UK-ска ютубърка, загина в инцидент с електрически скутер. И то в UK, където има много повече велоалеи от София и от България като цяло, ами и хората са свикнали повече с алтернативни превозни средства, с велосипедисти, с хора с тротинетки и така нататък. И са много по-толерантни. Шурите в България не бих казал, че са особено толерантни. Иво, ти в интервюто по BTV каза нещо интересно. Ще настъпи хаос и ще видим какво ще стане. Хаос са следващите два месеца, тъй като от вчера са пуснати и да, от този ден. Следващите два месеца очаквам, че в София в центъра ще настъпи хаос. Много хора ще искат да ги пробват, ще ги пробват. Много от тези хора няма
последните 10 години да са карали нищо двуколесно, нищо толкова уязвимо. Да. Не знаят как се кара, според мен. Абсолютно. Най-вероятно и доста такива като нас биха пробвали, които са се предвижвали с велосипед. Да. И горе-долу се чувстват безопасно на улицата. Mm-hmm. Но тези, които не се чувстват безопасно, ще, със сигурност ще настъпат много от тротуарите. Там ще има хаос с пешеходци. Почвам да се опитват да карат по улицата, без да могат и да знаят. А и поради нестабилност, поглеждане назад, малко първите карания със сигурност няма да са безопасни на нито един от хората. Четири. За два дена, четири карания съм минал към 12-13 км. Похарчил съм 20 лева, 18 лева съм похарчил за 55 минути каране. И съм свъртял в центъра предимно. И от цялата работа повече съм получил кеф, отколкото някаква супер практичност. По-скоро най-практичното беше преди малко да стигна от НДК до паметника на армията в адското слънце малко по-бързо, вместо да се мъча пеша, защото като цяло иначе трябваше да сменям градски транспорти и да ми стане тегаво. Така че, както ви каза Емануел, понякога става като бърза за работа, ама иначе си е просто фън и внимавайте къде карате. Това е. Имаш един бонус, доста по-малко от колелото. Да. Може да се береш лесно. Да. Но комфорта за дълги разстояния. Но става много мързеливо. Надяваме се... Пак да ви било полезно това, което казваме. Ние сиво мога да говорим цял ден за това. Абонирайте се за канала на Иво. Ако не сте гледали предното видео с него, гледайте го. Вижте какво прави той, защото той говори много за мобилност и градска среда. И може да се абонирате за моят канал. Ако ви е кеф, ако не ви е кеф, карайте си лайма и да не ви пука. Foxbook кафе, много яко. И се видим отново скоро, приятели. Чао! Ти каза ли чао? Чао. Чао.